la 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 la. Поздравот Али Мемедов и Даниела Петрова, Саджа Мемедов и цялата компанија. Али Мемедов само ригадарди ке натут, като римска стена са двамата. Не ги бутат лошите приказки, драмата. За семејство живеја ден и за това Господ му дава здраве и пари шувалите. О, Али Мемедов бијан дилоте ове убуто пре. Сарлесте авермануш најте бијан до. Душманите гледат, срцата им горјат. Ама до неговото име не могат да и Даниела Петрова си Киристомана и Јаша му право Али Мемедов, като римска стена са двамата в живота. Не ги бута нито завист, нито оршката злоба. Мада не можете да бъдете като него на света. Даниела и Джан, сърцето на Али Мемедов, радост голяма. Али Мемедов име от желязо, пред него душманите падат ниско. Джане сърцето на баща си. Али Мемедов до него маш класа. Джан по очите на мама Даниела ща. Тя Али Мемедов дава и душичката си златна. Даниела Петрова до него стои. Фамилија като борја не се прекупва. Али Мемедов номер едно. Најтемпераментнијат од Киромни Даниела си го думо. А ке душмања само ригадар дике натут. Тај парона пе Българија. Али Мемедов не гледа душмани. Той си гледа децата и фамилијата. Даниела е сърцето му, Али опората му. Заедно вървият напред и нагоре.